приключенско нещо, което съм правила. Са много удобни за да караш в тях, но са много нестабилни, като не си свикнал с тях. Буквално докато вляза в тях, пускам едната ръка, почвам аз. Не мога с една ръка да карам, защото карам на тъпия тренажер само. Не ми е тъп тренажера. Влизам, почвам леко да карам и стигам вече на нормална скорост и съм стабилен. Моят цирк. Не знам дали това е всичко, което ми трябва, но това е много неща. Много неща са. И сега ще си залепвам лепенка на колелото. Това е карбоулинг. Check-in is already in progress. Please keep in mind, do not forget your photo ID. It needs to be physically with you, so photo ID is needed. And have your QR code with you, which was sent to you by our event organizing committee a few days ago. Ние пак сме в магазина. О, ти много яко! Има там много яко! Той е яко също. Да бе, много са яки тия. Айде вземи си десни, са женски. Не знам. Добро утро. Часът е 4:30. И това как се отлепил? Или... тя. И ние сме готови. Успяхме да спим на левия крак, нали? Да. Успяхме да се възстановим и отиваме да се забавляваме. Не знам, що звуча като ретард, но твърде рано. Плана за деня е да се прекараме много яко. И да ги би. И да... много е рано. Не знам. Да е хубаво. Това е планът за деня. Аз направо не мога да повярвам, че мина това време и че не се състезаем сега с малко. Даже сънувах някакви неща в съня си, но не бях в това време. И си викам, как ли е минало състезанието, какво ли се е случвало. И се събудих и беше 2 часа през нощта и усетих, че това ще да се е случило. Ти сънува ли нещо страда? Не. Спах. Няма време да сънча. Да, ни слегнахме рано. Уау! Белязан. Окей, бай. Отиваме да ядем филе и смет. Този мой. Е много ясно как. Не съм си помислила, че Ти си по-помня, ще опаш с виги. Дай. Ти си човека с лъжицата. И с 2 тигари ръце. Аз съм смет. Аз съм с най-течното от всичките. И ми остави в лицата.
Винаги. Много гадно. Що? Хляба е просто някак си кисел. Надявам се да не ми трябва кисело. Повече няма правим това. Да си мислим, че като пазаруваме, нищо става, като пазаруваме в Lidl, значи навсякъде има Lidl и навсякъде има това, което ни пазаруваме. Трудно за преглъщане. Какво е интересно? Хляба и фъстъченото масло. Значи 2 от 2 състав и Да. 25 минути. Допреди да тръгнем. Добре. Ние тръгваме. Пожелаваме си късмет. Пожелаваме си да се върнем по-щастливи, по-целеустремени и много доволни от себе си. И знам, че ще бъде много яко. И наистина това е вече ще бъде, т.е. сбъдната мечта. Съм много благодарна. Благодарна съм за всички, които са ме вдъхновили да практикувам триатлон. И съм благодарна на себе си за постоянството, за желанието и за любовта към спорта. Окей, бай! Ще се видим от другата страна на дъжда. Влади, сега тръгна да тича, Йоанна, чакам колелото след 10 минути. Можеш, давай, супер си, давай! Можеш! Давай! Това е най-трудното физическо нещо, което съм правила. Ама можеш да отмогнеш себе си, страхотна си. Благодаря. Още съм сплача. Няма, не дей. Ники ще финишира след малко 2 км, ама е покрампирал, Милия. Ходехме тук. Влади е горе. Ще се върне. Не, мисъл, имат още 6-7 км и той. Отмина сянка, много си бъм. Абе, после? За какво съм дошла? Да потичам малко? Ще почивам после. Добре. О, мале. А тук къде се обува, знаеш? Ами нагоре влизаш, някъде има таймер, след това го подминаваш този таймер. Има още и после завършва този таймера 2 пъти ви отчита, не знам къде е. Но се надявам да влизате на сянка малко. Да. Хайде! Ти имаш още обиколка натам, нали? Мам да завъртя. Да.
Давай, България! Айде! Давай, момче! Let's go, brother, let's go! Айде, че лелете ще издъхна още малко. Виждаш как бягам. Пак бягаш по-добре от лелете. Давай. CBR, well done, Jack. Elisabetta Bonjareva, well done. Valentina Černá, Slovakia. Grande Valentina, well done. Dobrý deň. Now Vanja Rajčić, well done, Vanja. Congratulations. 3 километра, 3 километра. Още малко! Ще го зашият като ти. Това от падането явно. Мама, аз видях една рана така, която е пожувана. Давай! Край! Това беше! Свършва! Стига се за снимките после, давай! Не дай да бягаш те с крака! Давай, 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 давай! Ма не ми дай зор! Само любов и давай, никаква зор! Аз съм вече много приятели. Нали? Браво! Браво! Naš nacionalni šampion, Strale, gdje si, ne možemo ovo bez tebe. A stiže polako, čekat ćemo mi. Dakle, Strahinja Strelić, da li nam je blizu? Nema veze, ajde Straleta, evo ga Strale, ajmo Strale, preskači, uskači, skači. To je to, to je to, to je to, stigo si, stigo si, stigo si. Dakle, dobitnik zlana, Strahinja Strelić. Bravo momci, stvarno ste bili odlični. Na bronzane, izvinjavam se. Уоу. Аз поръчам на Walking Dead. На най-красивото гадже. И най-геройското гадже. Приключихме. Тук сме се опънали на една трева. Моят човек се е прибил. Но... Тук не мога. Но приятно се е прибил. Не е от най-страшните. Да почнем. Супер много се забави. Тук излизането също ми беше трудно, защото не го упражних предния ден. И бях си по измореничка от плуването, но не е много. Но не ми хареса. Изобщо нищо не се виждаше. Нито на повърхността, нито по-надълбоко да не говорим. После транзишъна много бързо. Чак се изумявам себе си. Около 3 минути ми е транзишън. Вау, let's go! Да. Оттам на колелото имаше един човек, едно момче, беше британец, защото имаше много хубав акцент. Ма подмина и такъв ми вика: "You smashing it!" Беше първият човек, който ме надъха. И после толкова много бравота не съм чувала в живота си. Да не говорим от учителите ми от 1 до 12 клас, комплексно. Много бравота чух, беше много яко. Имаше някои от агитките, аз им бях любима, защото аз като минех направо откачиха, беше много готино.
Изтървах си, падна ми корното от задния джоб, паднаха и магнезиите на колелото и останах с няколко гела и това е. И лошото е, взех си бидончето, нали, на първия луп и трябваше да си хвърля лошото. Половин бидон още го хвърли. Нали, взех си обикновена вода, ама те не са пълни догоре, те пълни с 300 мл вода сигурно. След това и викам, то няма край. Каране беше най-скучното ми каране в живота. Аз седя и гледам в пътя и то на срещния вятър ма бута назад. Мега много. Сванах се брутално. Крайниците ми изтръпнаха. Може би на 40 км още. Пръстите ми на краката, на ръцете изтръпнаха. Кръста заболя, почна ма боли зверски, ама зверски. Нямаше... И до края аз се разревах още на първия луп, като се връщах. Беше много трудно стоя на срещния вятър и това схващане по цялото тяло направо ми разказа играта и кръста като ме заболя. И часовника ми, не знам на те дали че го правиш, включваше с транзишъни. Не ми е. Такова се едно. Аз се хвана за кръста, защото ме боли. Колелото намаля примерно до 12 км в час и той ми карва, че съм в транзишън. И това 5-6 пъти. И после като... Как го връщаш? Не го връщах. Поче да катера да тръгвам. Та как паднах? Отстигам на втора обиколка. И хвърлям си бидона още преди да стигна до това. Пълна глупост. Преди да видя, че на стейшъна няма абсолютно никакви бидони. И аз почвам да се заглеждам, да видя защо им дават бутилки с вода и защо хората са спрели да пият. И в този момент, както се заглеждам, правя завоя и се удрям в един конус. Ама така се удрям, че колелото ми се задигна задната гума, рамката ми се наби между краката и аз паднах. И те почнаха да се събират около мен и хората и аз съм I'm fine, don't worry. Нещо за бугарите? Не, то адреналина ме переше жестоко, аз бях мега уморена, много ми беше писнало, бях супер ядосана от този вятър, защото аз съм на правата и не мога да напъна. И през цялото време карах само на последна скорост. Беше, да се движа по-бързо, ама не се движех по-бързо особено. Гледам часовника и не минава това време, не минава тези километри, изобщо не минава. Буквално 100 метра ги усещах като 1 километър. Беше много тежко. И вятъра като ме бута назад и аз не се движа. Особено на баирите, като ме духнеше. И аз седя и въртя. И идвам тук на транзишъна, аз съм умряла. Да. Едностранен. Аз да ги имам. Я забеги. Забели. Не, толкова. Аз... Имам малко на ръцете. Аз съм мазах. И след това идвам тук на транзишъна. Аз нямам нищо в себе си останало. Виждаш Ива? И виждам... Не, Ива я видях просто. И виждам Влади. Не, Влади го видях на плуването, засекахме. И оставям колелото. И аз не мога, нито мога да ходя, пък ама ли да бягам тук през транзишъна, абсурд. Стигам до това, почвам да вадя нещата, поливам с една вода там, де съм става тя вряла, ям чипс, то не ми се яде. Пъхвам си някакви неща по джобовете, половината изпадаха. Ама това барче на Мортин бяха много добри. Наистина, мен беше много сладко, изядох само половин и второто дори не съм го пробвал. Аз още като тръгнах го изядох и ма държеше 30 км сигурно. Беше много добре. И след това, като тръгнах да бягам... смешна история. Първо... Смешна история. Правя си първата обиколка и тръгвам да се връщам от нея. И един ме спира чичак. И почва да ми го... Не, че ме спира, почва да бяга... Аз го подминах и той реши, че ще ме заговаря тогава. И такъв ми вика... втора обиколка, нали на английски си говорим. И аз викам, не, първа. И той, успех. Мерси. И той ми видя името и ама ти си българка ли? Давай, ще се справиш. Давай, викам, сега ще се справя, ама допреди нямаше. Българ ли е бил? Да. И вика, ти с кого си тук? С някакъв отбор ли? Викам, не, с приятеля ми. Добре. Минах през всички душове, които ми спасиха живота и се поливах през 20 минути. Аз изсъхвах моментално. Всичко ми изсъхваше. Да. И то... за първи път влязах в зон 2. На бягането? Да, тук последните 10 км съм в зон 2. Сега аз не можех повече. До сега и да исках, нямаше какво повече да дам.
и имаше някой се беше изходил. Да, и аз го видях. Къде? Там, Точно под където моста. е под моста. Ти дали ми каза да си мъкна вода, аз я мъкнах през цялото време тази вода. Ама реално имаше на всяко такова вода. Много ми харесаха тези гъби. Бяха брутални. Сложих се отзад на врата. Оле, страхотно беше. И в момента не мога да подуша гел и вода. Направо ми се повръща, защото аз направо карах на 10 км си изядох корното с 300 зора. И след това на 15-я си изядох гела, защото да се напъна. Но хубавото, че не ми се повръщаше. И просто викам, айде сега до душа ще бягам. После, айде сега ще бягам за това другото. Да, то така е стратегията. Ама ми беше много трудно. Това е най-трудното нещо, което направя в живота си. Търновска приятелка намерих тук. Да, че се запозна тук, завърза връзки. Цял ден си говори. От всички българи намерих един южноафриканец от Южна Африка, един вътрешен си говорихме. Носеше знаме на Южна Африка, го питах оттам и така. Да. Сега ще кажа. Имаше много готини. Едно момиче, с което се разминавахме, тя така ми вика Go Girl. И после всеки път, като се виждахме, се поздравявахме. И те децата бяха много готини, много ме зареждаха. Там горе диджеите бяха брутални в парка. Те много са кефеха. Беше много яко. Да, на последния опит. Беше много яко. Да, беше топ. Сигурно са били тия, които са ги преместили там. Да. И тук, като тръгвах вече за втората обиколка, бяха пуснали точно Maroon 5 и ми беше много добре. Просто влезнах в ритъма, да. Ти изглеждаше много добре. Ти бягаш повече от мене. Даже на мен колите, които бяха спрени в задръстването, ми крещяха, хората ми вискаха, беше много мило. Беше ли готино? Много беше готино. И малките деца, дето бяха на главната и така ми даваха пет да ги чукна. Аз се чувствах като... Звезда? Да, много специално се чувствах и така. Моят експириенс беше много на мъки, то е 10 от 10 трудност, не знам, аз си мислех, че съм подготвена за това нещо, но изобщо не се чувстваше подготвено. Може би наистина тези дългите тренировки и многото бягане си оказа тук да ги изтрая тези 21 км. Аз не съм бягала от 22 година 21 км и тогава бягах, ти ми беше тъй просто. Не бях тренирала. Волята вътре в теб, това малко нещо, дето седи там и дреме. Аз се разревах на колелото, после имам бягането, после тук на финала ревах. Това е моята история, разкажи с твоята история. Моята е много дълга, ама ще съкратя. Не съкръщавам. На половината се чувствах много добре. Ти почна много бързо, аз те гледах, като се хвърлих. Давай, плуването беше много добре. И първата грешка, забравих си очилата. Къде? В чантата. Изобщо карах без очила. Всичко, защото нали са бели, чантата е бяла и аз съм ги пропуснал. Тоест смисъл, кълъвчето ми е бяло. И тръгнах и карах без очила. На карането си викам, аз съм бати бързия. Всичките те са вело тренировки, дето съм направо, то е мега лесно. Да, до 40 км. Тръгва много добре. Да, беше много бързо. Под 9 минути на 5 км. Аз бях с 35 пейс и най-малко с 25 и вече като ми беше много зле, слизнах и на 17, ама главно 35. На отиване беше много добре. Да, ама имаше насрещен вятър във втората половина. На връщане духаше вятъра повече май насреща. И втората обиколка пак тръгвам добре, пак сварям. И в града с тези шахти, като ти е стръпнал газа, ми беше добре. И най-гадното на втората обиколка на връщане, там вече изнемощях, последните 15 км просто ми бяха бавни. Направих го за 3 часа и 3 минути някъде, но най-голямата глупост, аз паднах, първо на падането и аз паднах. Изпреварвам. Сега аз съм бати добря. И кривна ли? И може би дух на вятър и леко само ми изкриви кормилото. Ама ти с една ръка ли го държа? Не, аз си карам, аз съм, като се преварвам, не бях в рогата. И държа си волана. Ти беше ли след като ме пита как съм, аз си казах добре и аз те питах как си, ти ми каза добре? Беше още на първата обиколка. Значи не си бил добре? Бях. Не ме буреше нищо. Ама си паднал? Паднах, ама... Адреналина. Той сега не ме бури, смисъл само китката. Никой не е видял, че е намален, за да не го пуска. О, на мен беше много. Аз знаех, че той ми каза, че е добре и не е добре. И аз му казвам, че съм добре и не бях добре. Ти изглеждаш по-добре от мен. Аз много през цялото време бях на връщане. Да. Той финишира сърдит.
Ама те половината хора са така, половината хора бяха намръщени, другата половина бяха много хепи. Аз просто като съм в Пейн Кейва колко е сладък. Като идваше ред с снимки, така физиономия, знак и след фотографа. Да си платил за снимки, трябва да си го... Уоу. И паднах. И в един момент просто, нали, ти като паднеш и е много стряскащо, за милисекунди. И поне не съм се татрузил много и се оставам заключен в педалите. И сега си викам, аз не мъча да ги отключа, седна на земята регнал, минават на хората. Чакай сега, ти си изпреварвал и си бил с висока скорост. Бях с висока скорост, бях с 35. Как? Просто ти няма нищо. Просто спирам, не знам. А главата удари ли се? Не. Да, и гениалната мисъл, няма да се разкопчавам, събувам се. Събувам си лявата обувка, сварям на най-ниската скорост и почвам да въртя с дясната и като набера и си вкарвам пак лявата. Защото аз не можах да ги открепна и вече така пристигам тук. Викам си, сега аз на правилното място и си хвърли бутилката на началото на втората, да си взема, нали, още вода на бутилка от техните и викам на правилното място. Ама те казаха, там къде дават, там можеш да хвърляш. Да. Викам, там си хвърлям, ако ми дадат пеналти, ще ме дисквалифицират, защото няма да го карам. И такова, и вече на връщане, вече съм на 100 метра от тук и викам, време да си разкопчавам тези, защото ще ми отнеме много време. И мъча и не мога. И накрая просто откопчавам десния и викам, няма да мъча ревя. Няма да мъча ревя и бягах с един отключен и другия беше на колелото, го оставих там. Бос си бил! Бях с един край бос. Много хора финишираха така, и си викам, с бутки крака отгоре. Дали ще ме дисквалифицират за това и той си мисля, че извика номера да ти каже, че си наказан. Мисля, че наказаха един пред мен за драфтинг. И при мен така спряха един пич в другата посока, но го видях как мотор се придвижи и му изкрещя. Точно, имало е драфтинг със сигурност. Ама мене, аз ти казвам, аз на половината като ги биех повечето и после само ме изпреварваха. Аз не съм се притеснявал и веднъж за драфтинг, защото те минават и те на тока чичковци с кальона. Те си карат толкова режирно, те могат да спият на това. И аз вече на втората обикох се. Да. Малко бавен транзишън, защото съм мъчех до последно да си откопчея, като се сложих хората да си откопчея шпайка втория. Имаш право. Най-бързи на транзишъните от 3 минути. Наистина. Супер бързи минути. И тръгвам да бягам. Тръгвам 4.30, 4.40, викам, то пулса ясно, че ще бъде 170, ясно това. И последните 15 км на колелото вече бях почнал да крапирам и викам... А магнезия взе ли го, който ти дадох? Търсих го. Изгубил съм го. Не знам, търсих по джоба, който сложих. И бягането, 3 км вървя добре, там 5, около 5 и малко. И вече не мога, вече крампирам и почвам да ходя на 3-я километър и се викам, ето е. Края на света. Сготиня. И после съм ходил около 5-6 км на цялото. Той май някакъв ютубър, ама трябва да го издирим после. И го направих за 2020 и общо ми е 6,5. Други интересни истории? Нямам. Аз бях намръщен през цялото време, никой не искаше да. Как ти беше храненето? Добре до бягането. Бягането после беше Pain Cave, до посредно седиш и единия крак пред другия, един крак пред другия. Да. Аз буквално моето беше Go One More. Остана нали щяхме да слушаме. Тя свърши толкова работа, тя работи повече от нас. Така е. Твоята история? Няма, това е. Завършвах и имам снима, аз бях тъжен, ядосан. Даже ми казва, отивай да снимаш другите и ме изгони. Той сутринта беше бесен. Ударник е това? Вика, не ма прегръщай, не ма целувай, искам пространство. Даже да го гоща накрая като финиширам, а той такъв беше Да. И седи пред мен, тук ние ще тръгваме заедно. И той седи пред мен, нито ме поглежда, нито нищо. Аз си танцувам, на мен ми е готино. И изобщо не знам, що влезе в такова настроение, а ти по състезание си такъв. Да. Добре, Влади, твоята история? Давай, той вика, какво да давам, целия съм крампирал. А тук толкова зор ми даде ти на моя финиш, аз дигнах 180 пулс, ще да припадна там горе. Няма, нали те държа, как ще припаднеш? Така сигурните ръце, къде ще припаднеш. Влади, давай, твоята история. Плуването много добре, даже имам съмнение, че не беше 1,9 плуването, а беше 1,8, защото така се връзват по време. Колезнането си мислех, че вървя доста добре, но явно вятъра беше твърде силен. И
един момент, като прегледах как вървят времената, всъщност чувствах се добре, но не бях толкова добри времената. Да, си. За тичането тръгнах зле, защото не ядях. Защо не ядях? Защото ми се беше разбълнител от стомаха от двете големи гелчета, двете двойни гелчета от колелото. Така че почти цялата първа обиколка я изкарах без нищо. Накрая на първата обиколка хапнах един половин протеинов бар, който ми даде такава увереност, че нещата ще се закрепят. Малко по-късно започнах и с гел, на втората обиколка хапнах още гел и закърпи положението. И закърпих положението. Имаш ли някакви интересни истории, ти като да се запознал с някой? Не? Да, запознах се с... Аз го намерих на тениската. Задминах един чичо, който първо, че изглеждаше доста по-възрастен от мене. Поне 5-6-7 години. Впечатляващо, защото човек изглеждаше на възраст с шкембе и въпреки това е невероятно. Респект на такива хора, искам и аз като порасна да стана като тях. Като порасна. Може би шкембето, обаче искам да продължавам и на тая възраст. Имаше доста възрастни хора, и жени, и мъже над 70 години сигурно. Между другото имаше и доста такива, които завършиха и преди Ники дори. Да. Я кажи твоята история, ти как се прекара деня? Мола не работеше, нямаше кафе и сладки пастички. Как ще не работи? Беше затворен. Това беше предателство. Неделя? Най-вероятно заради състезанието, за да не ходят всички да пикаят там или нещо такова, го бяха затворили човек. И нямаше кафе и сладки неща. В хотела 2 пъти. Мале. Тичах между вашите, като снимах и тебе и бягах до хотела, преди той да се е върнал и се молех той да не бърза много, защото обикновено имах около 35-40 минути за туалетна. За твоите транзишъни. 10 минути опъване на краката и обратно. Мале! Я кажи за твоите запознанства. Запознах се с една твоя приятелка. Ама то беше много смешно. Аз да и гледам и викам, Йоанна трябва да идва вече, приготвих се за снимане. Те нали са по трасето, при което само чувам отзад: Йоанка трябва да идва. И аз поглеждам и също Йоанка ли чакаме ли две различни? Да, аз бях вие като вас ви чаках. Така ли? Да. Изглеждате свежарки, браво. Благодарим за първи път ние. Днес е деня след състезанието. Спали сме много лошо, всичко наболи. Едни ги болят мускули, други ги болят кости. Не знам какво да кажа. Просто какво приключение и колко много усилия. Сега трябва да се оправим и след 1 час да тръгваме към София. Днескашната закуска ни Макдоналдс, като с вчерашната вечеря. Каква изненада само. Но по-голямата изненада са всички тези турби, които са се образували на пода. И сега трябва да бъдат правени. И така. Окей, бай! Like, subscribe. Subscribe.